Как към мене всички? Победа! Само една победа. Да гласуват на 29-ти, защото балотаж за общински съвет няма. Изключително важно е да ни гласуват доверие с бюлетина 85, за да може всичките политики, които ние сме споделили последните няколко месеца, да имаме инструментите да ги реализираме. За което трябва кмет, силен отбор от районни кметове и много добро представителство в общинския съвет. Тези приоритети ние, за разлика от всички други, ги споделяме от 27 юни. Месеци наред сме прекарали на терен, многократно обиколихме София, видяхме се с възможни организации, представителни, НПО сектора, бизнеса, така че ние каквото имаме да споделяме като идеи, хората с които да ги реализираме, голяма част от програмите ни в детайл, за които правихме кръгли маси, голяма част от проблемите, които ни чакат като сметосъбиране, топлофикация, ние също им отделихме доста време, така че не мисля, че има с какво допълнително да изненадаме софиянци. Молим ви само, не бъдете апатични. Това какво ще направите на 29 октомври има огромно отношение към това какво ще се случи следващите 4 години като управление на този град, а това касае всеки един от вас. Вас, родителите ви, децата ви. Така че не бъдете пасивни. Отделете този един час, за да упражните най-важното ваше гражданско демократично право. Както господин Терзиев каза, намираме се на прага на едни исторически избори в София. Не всеки ден човек има възможността да премахне едно 18 годишно отвратително и позорно за града управление. Нещо, което обаче ние имаме пълната амбиция и най-важното сили да направим тази неделя. Разбира се, имаме нужда от подкрепата на всеки един човек в София, който не се примирява, че тук е така, който вярва, че този град може повече от това, което му се предоставя през всичките тези години. И тук е момента да благодарим изключително много на целият екип, които организираха нашата кампания през абсолютно безпрецедентна кампания, 4-месечна активна, защото ние не се крием от хората, ние бяхме на терен през всичките тези месеци, на хората, които организираха кампанията, на всички наши кандидати за общински съветници в една страхотна листа, на която за мен е чест и отговорност да водя, и на всички наши кандидати за районни кметове, които особено в 25-ти МИР се изправят срещу един мутренски, не просто некомпетентен или корупционен, мутренски модел на управление, и въпреки това проявиха огромна смелост за да се изправят срещу всичко това. Аз нямам никакво съмнение, че като екип, като обединение с Васил, като кмет на София, с страхотния ни екип в Общинския съвет и районните ни кметове 24 от 24, в следващите 4 години София ще започне да настига своите европейски конкуренти, вместо да изостава както това се случваше през последните 18 години. Излезте, гласувайте, не се притеснявайте от изборните манипулации и внушения, които се опитват ГЕРБ и Пеевски да направят през днешния ден, твърдейки, че кодът на машините е манипулиран. Това са едни принтери, после тези листовки ще се броят. Значи, за да ви го обясним по-простичко, те ви казват, че вашият принтер може да стане печка. Колкото това може да се случи, толкова и могат да бъдат манипулирани нещата по начина, по който ви ги обясняват. Аз искам да използвам случая и да благодаря на всички софиянци, на многото хиляди, които бяха с нас, които отделиха време, за да дойдат да ни зададат всички въпроси, които имат, удобни, неудобни, да покажат гражданската си позиция и да чуят ние какво имаме да предложим за този град. Така че благодаря ви и ще се радваме да продължим да се виждаме и след изборите, за да променим към по-добро този град. Нещо, в което всички ние вярваме, и тази енергия на тези млади, опитни хора, смятаме, че ще даде резултат и всички ние сравнително бързо ще усетим, че този град може да бъде управляван по-различно. Не, не, не.